Какви са основанията на нашата гордост и на нашия срам? Може би да попитам водещия нещо. Ти описа една твърдо оптимистична картина на нарастване на доходите и на икономически възход, който дори сякаш не е бил повлиян от световната икономическа криза от 2008 година, но той беше повлиян. Повлиян и от инфлацията, предизвикана от COVID, и то силно е повлиян. Но както и да е, обективните данни наистина са такива, че страната забогатява, населението забогатява, личните богатства се увеличават. Само, че кой знае защо хората недоволстват. И това изисква някакво обяснение. Защо усещането е, че хората са по-зле, че по някакъв начин, защо те идеализират предишното време социализма, говорят за това, че това е било по-евтино, което обективно не е така. Тоест има обективни данни, но няма субективни възприятия. Какво диктува субективните възприятия, които водят до недоволство и гняв, а пък гнева и недоволството лесно се манипулират от популистки водачи? 3 фактора. Да. Невежеството на политиците, невежеството на медиите, невежеството на избирателите. Има и друг фактор, който може би не е толкова важен, и това е ефекта Гьобелс. Значи, аз, ако съм народен представител, да речем, от Атака, и това, когато всички се занимават с работа по членство в Европейския съюз, поддържат нещо такова, единственото нещо, което аз мога да направя, е да се появя по телевизията и да кажа: колонизират ни. Ако съм от ВМРО, ще нападнат циганите. Ако съм от Възраждане, няма да ги споменавам за така. Но и след това ние имаме ефекта на Гьобелс, който в общи линии повтаряше една неистина доста дълго и след това става истина. Тоест всички започват да вярват в нея. Това не означава, че става факт. Обаче, искаш да кажеш, че до голяма степен за това вина имат медиите и манипулаторите. И манипулаторите, които използват тези медии. Така ли? Не. Най-голяма вина има един фактор и това е невежеството. Добре, откъде се появи това невежество? Българският народ е 98% грамотен, хората посещават училище, посещават гимназии, има доста студенти. Общо взето невежеството не е по-голямо, отколкото на други места. Има образователни данни, които показват, че България е сравнима с различни европейски страни. Откъде дойде това невежество? То как се появи и преди това имаше ли го и кой го създаде? Значи ефекта невежество се появява тогава, когато нямаш достатъчно стимули да се образоваш. И тези достатъчно стимули могат да възникнат естествено, тогава, когато примерно се замогваш, забогатяваш и така нататък, нещата върват относително добре, ти преставаш да обръщаш внимание на проблемите около тебе или пък да се стараеш по някакъв начин да подобряваш собствения си или на другите живот и условия на съществуване. Това е, значи, ефекта на богатството, той се забелязва навсякъде, на всички страни. Не казваш нищо за нарастващите неравенства. Не нарастват неравенствата, напротив, цялата статистика е точно обратната. И включително коефициента Джини. Да. Коефициента Джини е един от най-големите. Значи, това е процента хора с висок и процента хора с нисък доход. Статистически се мерят по 20% групи и съответно има съотношение на най-горната група към най-долната и обратно. За България той е най-лошо в целия Европейски съюз. За някои е нараснал в последните 10-15 години тройно. Точно така. Да, не го забравяй. Най-нисък е коефициентът Джини, е по-добър отколкото в Финландия, 97 година, поради проста причина, че всички са бедни. В икономиката има един ефект, който се казва ефекта на Кузнец. Това е създател на методологията на мерене на брутния вътрешен продукт. Ефекта на Кузнец означава, че тогава, когато хората забогатяват, неравенството се увеличава. Но ако вземете по-ниска разбивка, то тогава вие ще видите, че примерно от 85-та до 89-та година, това е последното преброяване по времето на комунизма,
Всъщност разликата не е 8 пъти, както е сега в най-бедните райони. Най-бедните райони на България, да е северо-запада, там неравенството е 8 пъти. Тогава неравенството е 49. Тогава на 89-та година неравенството е 49 пъти. И той излезе в едно от тези сами издателските издания. Кой го мерил тогава? Аз това не си... Когато са правили преброяването, предполагам. Когато са правили преброяването, предполагам, че тогава е било измервано. Не. Асен Мичковски го измери по методологията на Джини. Аз го мерих на предишната годишнина от 89-та в една статия, която се казваше кога беше по-добре преди или сега. И тогава се оказа, че тези 49 пъти по-богати са 0,43% от населението. И това е за така наречената номенклатура, но не точно. Защото и в самата номенклатура има други групи. И тогава, когато вземете тези групи, които са привилегировани, някои са извън всякаква класация, разбира се. Така че неравенството тогава е по-голямо. Сега неравенството е естествено. Тогава е изкуствено и е на сила. Един от големите проблеми на тази риторика, която ние обсъждаме, е, че в общи линии тези послания, хората непрекъснато обедняват, трябва да вземем от едните, да дадем на другите, трябва да вземем от германски данъкоплатци, да дадем на въглишните региони или на още какво, поддържа желанието да живееш за сметка на други. Поддържа желанието за по-голяма държава и приемането на насилие. Поддържа обществени конфликти. Понеже ми задаваш въпроси. В сложни теоретически дебати, всеки случай, както знаеш, меритократизма в последно време е обект на много сериозни критики. Идеята, че има естествени неравенства, която почива на идеята, че едни са по-успешни, а други са по-малко успешни, е силно критикувана. Добре. Още ще спра повече да давам. Но в резултат на най-голямото равенство, което е от 96-97. Аз не съм привърженик. Не. По Джини. Тогава крайно бедните в България са 40% от населението. Това е измерване на Световната банка март месец 1997 година. Март месец 2001 година, преди изборите, само за 3 години, тези хора са 11,2% от тези в България. В момента са 0,73% по този критерий. Макар междувременно Световната банка да увеличава там някакви такива мерки и така нататък. Тоест, тогава, когато вие сравнявате някакви сравними неща, то тогава е горе-долу ясно. Тогава, когато сравнявате примерно България и Русия, бедните в България, по тези критерии, които са националните сметки, т.е. националните прагове, бедните в България са толкова, колкото в Русия. С тази разлика, че прага на бедност в България е 3 пъти по-висок, отколкото в Русия. И разни други такива неща, които се оказват важни за някои хора, които харесват Русия. Съжалявам. Така да е. Няма как да продължим. Винаги е интересно човек да чуе гласа на икономист. Да. Не знам дали винаги е интересно в някои случаи. Ние не сме икономисти, затова не сме равноправни събеседници. В някои случаи икономиката поставя някакви граници на утопиите. Аз не мога да оценя дали това е точно така, както го казва Красен или не. Просто ако се вижда, че недоволствата не са изчезнали, че гнева на населението не е изчезнал, по-скоро е нараснал. И лесно е да обясним това с невежество и с манипулация. Сигурно има и други причини. Невежеството е естествен феномен, манипулацията не е чак толкова, но тя предполага все пак способност да вярваш на този, който те манипулира. Вярно е това, че в последните години, не само в България, в света плоскоземците нараснаха много. Тоест, хората изпаднаха от една рационалност и влязоха в някакви други, да ги начем, истории, митологии, вярвания, легенди. Въпреки това, с какво можем да се гордеем? Значи, по някакъв начин и тримата участваме в разни такива инициативи, които ти преди 2 или 3 години нарече граждански патриотизъм. Да. С какво можем да се гордеем? Кой да започне? Почвайте.
Аз в една лекция, която наскоро четох, дадох един пример с това с какво се гордеят в древна Атина. Там има една почута реч на Перикъл, която той обяснява на своите съграждани как те са създали един демократичен ред, който го няма никъде другаде и който е по-добър от всички останали страни, защото той създава условия за равен старт на всички и за равни постижения на всички и нито един друг полис, нито едно друго варварско племе няма такъв демократичен ред. И той каза, ето с това ние можем да си гордеем. Бихме могли да кажем, законно е да си гордеем с това, което сме направили. Да, но може би в България условието на Перикъл не е изпълнено напълно. Тоест равенство. Не само равенството, а цялата демокрация не функционира така, както на нас не се иска. Тя е демокрация по закон, тя е демокрация по, така се каже, процедура, обаче заедно с това има адски много неща в нашия политически, социален и юридически ред, от който ние не сме доволни. Добре. И не случайно сега съдебните реформи и реформата на Конституцията бяха толкова належащи. Защото в това общество има усещане за много силна липса на справедливост. Когато не сме изпълнили условието на Перикъл, е трудно да си гордеем с настоящето. И какво правим тогава? Започваме да си гордеем с миналото. Аз предпочитам да си гордея с настоящето. За да си гордея с настоящето, трябва да съм си свършил работата. Трябва да съм се погрижил за тази страна. Трябва да съм направил такава, че тя да заслужава да се гордея с нея. И по-скоро изпитвам чувство за вина, а не чувство на гордост. Аз съм горд за някои неща, които съм направил, но не искам да говоря за тях. Да. Мога ли да кажа малко като контрапункт на Сашо? Въпросът засяга въпроса за патриотизм. Лекцията на Сашо, на която аз също бях, беше за гражданския патриотизъм. Значи, той на лекцията спомена нещо, което... Беше въобще за патриотизма, не само за гражданския. Да. И спомена нещо и за миналото. Спомена за будителите, възрожденските будители, които са били патриоти. Няма какви да бъдат други. Това е била интелигенцията, възрожденската нагласа на българската интелигенция. Те са виждали в една, преди освобождението на България, в една индиферентна или по-скоро враждебна политическа и културна среда, са се виждали част от една общност, това, което наричат народа, етноса. И понякога даже са си давали живота за тази общност. Това така са разбирали патриотизм. Значи след освобождението, началото на 20 век, до средата, до 40-те години на 20 век, всъщност българските интелигенти, университетски преподаватели, аз понеже се занимавам примерно с Йордан Иванов, мога да дам с него пример, продължават тази идея на възрожденските елити. И много се разочароват след войните, като става дума. Тогава се раждат всякакви. Защото след войните се ражда един част от тези поствъзрожденски елити се преобразуват. Разочарованието води до това, което наричаме позицията на интелектуалица, но то е по-късно явление. Той не е интелигент, възрожденски интелигент. Интелектуалица вижда едни по-общи схеми, които днес, между другото, много често, тъй като има патриоти, има патриотари. Има хора, които си вършат по един или друг начин работата, както казва Кьосев, имат някакво определено отношение към миналото, нещо правят. Има патриотари, които си татуират Левски и Ботев на бицепсите. Има интелектуалци, има и псевдоинтелектуалци. Тоест, когато вземеш едни по-общи европейски идеи и механично се опиташ да ги наложиш,
в този балкански котел, то не става. Ще дам само един пример. Значи, Йордан Иванов, професор Йордан Иванов, който е известен не само с книгата си "Български старини из Македония", но и с книгата си "Богомилски книги и легенди", като френски възпитаник и после като лектор няколко години в Париж, подготвя изданието на книгата "Богомилски книги и легенди". Тази книга е преведена и на френски, и на английски език. Тоест, той е възрожденски патриот, определен. Има и пътеписи за Македония е писал и въобще няма да говоря за това. Но едновременно с това и европейски човек. Има и друг тип. Типа на един друг професор от университета, Боян Пенев, който от една страна никак не му харесва българската литература съвременната, вижда чуждия модел в полската литература, полския романтизъм, полския неоромантизъм. И посочва я като пример за българската литература. Това е една малко така идеалистична позиция, но от друга страна, с Сашо сме го учили това. Ние сме учили в университета по неговата книга "Многотомна история на българската литература", която са факти за българската литература. Каква ми е идеята? Както патриота, наследника на възрожденския патриот по някакъв начин, така и интелектуалица, истински или интелектуалец, трябва да се намери някъде средната точка. Аз така го разбирам патриотизма. Така трябва да се И тогава, и само за да довърша, и когато говорим за национализъм, аз мисля, че в тази дума няма нищо страшно. Въпросът е с какво значение натоварваме тази дума. Това. Реплика само към последното изречение. Да. Думата национализъм не можем да натоварваме произволно със значение. Историята е натоварила със значение. Историята на чудовищни националистически войни на 20 век е натоварила думата национализъм с определено значение. Това не може да бъде забравено и не можем да се отнасяме към национализма, сякаш той е невинен младенец. То е старо нещо, което има стари заслуги, които аз не отричам, и стари грехове. Това след малко, може би. Сега да се върна към проблема за патриотизма, тъй като за мен национализъм и патриотизъм не са напълно еднакви неща. И за мен не са еднакви. Да кажа само, че още по времето на Левски и Ботев думата патриот имала две значения. Истински патриот и такъв, който е патриот, е душа дава и така нататък. Тоест, още Ботев пише сатири на тия псевдопатриотари и това е линия в българския живот и в българската култура, която не изчезва никога. Когато идва освобождението, редица участници и псевдоучастници в априлското въстание, в опълчението и така нататък, моментално се превръщат в поборници, които искат да капитализират своите заслуги, реални или мними. Същия процес го има и след 44. Някои от тези хора стават брутални политически деятели или направо шарлатани. Някои от тях стават много съмнителни водачи на масови движения, като Чердафон, да кажем. Тоест, Алеко Константинов е в личен конфликт с Захари Стоянов. Тоест, проблема за това къде е истинския патриотизъм не е изсмукан от пръстите. Той е изпукан от самия живот, защото живота непрекъснато превръща истинския патриотизъм, той му създава двойници, маски и имитации, които са ужасни. Така е. Напълно съм съгласен. Между другото, по повод национализма, аз по-често употребявам думата нацизъм, това, за да е ясно за какво става дума, но нека се върнем към... Нацизъм, да. Това е твърде силно. Тъй, но мога да направя хиляди позовавания, които показват директни преки заемки на риториката на определени политически деятели в България, от риториката на Гьобелс, на Хитлер. Превеждал съм от немски на български програмата на нацистската партия и така нататък. Ама с тази риторика се печелят и избори и се получава и ефекта на Гьобелс. Искам обаче да говорим все пак за... Има ли все пак нещо, което можем да посочиме като опора, като жалон, като репер на сегашния ни патриотизъм? Какво може да го посочим? Аз се занимавам с минали неща. От средновековието насам. Дори
по-скоро средновековие, отколкото насам. Мога да кажа, че тези Сашо сега в това изказване по същия начин. Като говори за патриотизм, аз съм съгласен с него. От една страна е Чердафон Орловец, от друга е Елеко Константинов, разбира се. Чердафон Орловец не е ли той беше футболен, да, не беше Чердафон, как му беше? Така да е, сега. Вярно, че той беше футболен отбор. Няма значение. Захари Стоянов, добре, нека да бъде Захари Стоянов и Елеко Константинов. Така или иначе, ние тези жалони ги търсим по някакъв начин в миналото. Въпросът е как виждаме миналото. По един начин го вижда споменатия вече Йордан Иванов, по друг начин го вижда един патриотар. Това е. Значи ние, разбира се, когато говорим за миналото, ние правим конструкти. Това минало никога не е... То е по някакъв начин разказано от нас минало. Нали? Но така или иначе, това минало чака да бъде по някакъв начин открито и там да търсим вече тези жалони, а не само да се бием по гърдите, че имаме държава на 1300 години и не знам какво. Аз ще кажа следната радикална мисъл. Патриотизъм, който е концентриран само в миналото, няма бъдеще. Толкова просто. Защо уважаваме миналото? Защо почитаме героите? Защо имаме почитание към авторитета на строителите на България? Защото са направили нещо. Те са направили адски важни неща за тази страна. Разбира се, че трябва да ги почитаме. Разбира се, че по някакъв начин без минало не може и който си унищожи паметта, унищожава страшно много. Но ние самите, съвременниците на България, също трябва да направим нещо. Ако не направим нещо, патриотизма след известно време няма да има с какво да се гордее. Тоест, същественото е повече в бъдещето, отколкото в миналото. По някакъв начин, за да бъдем истински последователи на Левски, трябва да направим нещо, което е достойно за Левски, а не да почитаме просто този велик герой. Тоест, това, което го почитате, може да си го татуирате където искате. Така, значи, голото почитане, като по това се разбира, примерно, татуиране или графит на стената или развяване на гигантски байрак, голото почитане не е истински патриотизъм. Или боядисване на тръфопостовете. Истинският патриотизъм е грижата за България. Ето това е истинския патриотизъм и мисля, че и Левски, и Ботев, и Каравелов, и всички будители биха се подписали под тази идея. Имаше нещо да добавиш и... Само две думи. Струва ми се, че поне събраните на тази маса се опитваме да го правим това ежедневно. Да, точно така. Само, че мен непрекъснато му обвинява, че съм отродител, което е налудничево. Да. С най-добри пожелания Георги Минчев и Александър Кьосев за тях самите, за деянията и хората, с които те са свързани и ще милеят през тази година. Искам, преди да свършим, пак да покажа тази книга, с която хората са се гордели, като са обикалили света. И другата книга, с която аз съм горд, тъй като познавам автора и успях да я публикувам в Чехия, в Прага, от академичното издателство на Чехия. Това е книгата на Ангел Филчев или Ангел Николов "Смазването на прашката пролет", под заглавието "Истината, която Русия иска да бъде скрита". Тази книга показва по какъв начин хората в Чехословакия са се опитали да се съпротивляват и по какъв начин са били смазани. Се опитали да направят нещо. Се опитали да направят нещо в една ситуация, в която не е било много лесно. Това беше за днес. Нека пак пожелая това, което пожелах и при предишната водене на алтернативата. Не причинявайте никому това, което не искате да бъде причинено на вас самите. Гледайте ни страницата ни във Facebook, в YouTube, Алтернативата БГ, като отбелязвате, че ни харесвате, ако ни харесвате, по регионалните телевизии, ETV, ТВ Стара Загора, Пловдивската обществена телевизия, слушайте ни по Дарик Радио и в подкаста ни в Spotify. Споделите с близки, приятели, ученици, със студенти нашето предаване, ако смятате, че то е достойно за споделяне.
Не забравяйте да ни подкрепяте, за да можете да ни гледате и през януари 2025 година. До понеделник, когато на моето място предаването ще води Снежана Иванова.